съм Ирена Григорова. Днес искам да ви разкажа за най-старата човешка писменост. Естествено, тя е възникнала тук, на територията на България и Балканския полуостров. И в това няма никакво съмнение. Наричат я Дунавски скрипт или Дунавска протописменост. Най-известните археологически находки от тази писменост, разбира се, са плочката от Градешница и печата от Караново, като освен тях има още много находки, които показват съзнателно изписване на знаци. Въпреки че официално няма преброени колко точно такива находки има намерени тук на територията на България, само в моите собствени архиви те са 20. Така че напред науката е слънце. Някога много отдавна. Толкова, че може да върнем календара с 7000 години. В надвисналата планина над днешна Враца хората започнали да записват идеите си върху глина. Знаците, които рисували, били много и разнообразни. Поставяли ги както върху фигурките на своята велика богиня, така и върху големи и малки съдове. Тези изрисувани предмети носели в светилищата, но поставяли и в домовете си. Времето отминало. Селищата били изоставени или разрушени, но в земята по тях останали частици от тези красиви и странни предмети. Така изминали хилядолетия. Появила се археологията, науката, която търси следи от отминали времена. И същите тези малки глинени фигурки започнали да излизат изпод лопатите на археолозите. През 1969 година, недалеч от манастира Свети Йоан Предтеча до село Градешница, на пода на жилища от каменно-медната епоха, археолозите намират няколко необикновени предмета. Единият е глинена плочка, дъно на съдче, с врязани от двете страни знаци. Близо до нея има две антропоморфни фигурки, също с знаци, и още два съда, също с знаци на дъната си. Откритието веднага привлича вниманието, защото знаците върху голямата глинена плочка изглеждат не просто като украса, а са подредени в разграфена схема. От външната страна има 24 знака, разделени в 4 сектора. От вътрешната – антропоморфно изображение в молитвена поза с вдигнати над главата ръце. Според някои учени, знаците трябва да се разчитат хоризонтално, според други вертикално. Според едни това е календар на посевите, според други са отбелязани 4-те фази на луната. Друга, много по-голяма група се обединява около мнението, че това е най-древната записана молитва на земята. Потвърждава го молещата се фигура на обратната страна, за която се предполага, че е женска. Според тази хипотеза, това е молитва за плодородие към великата богиня майка. Откривателят Богдан Николов категорично смята, че това е непозната древна писменост. Потвърждават го стотиците по-малки предмети, белязани с знаци, намирани в района преди и след това. Това не са писмени знаци, които отговарят на буквите, както днес, а пиктограми и идеограми, които могат да означават цели фрази или понятия. Откритието за протописменост, по-стара с 1000 години, от считаните до този момент за първи Месопотамия и Египет, е революционно, но не може да бъде доказано само с една находка. Въпреки че много от учените не я подкрепят, археолозите стават много по-внимателни към всеки праисторически предмет, по който има знаци. Отново през 1969 година се появява и глиненият печат от Караново, който е датиран с 500 години по-късно от плочката от Градешница. Авторите на откритието публикуват мнение, че тези уникални протописмени знаци са много сходни с глинените плочки от остров Крит, т.е. Линеар А и Линеар Б, които до този момент се считат за първите знаци. Разликата, разбира се, е, че тези от Карановския печат са много по-стари. Според тях в текста се описва свещенодействие, в което е участвала течността от съд, на който е бил капаче печатът.
Находката е открита сред останките от опожарено жилище в пласт от Караново 6. Направена е от пречистена глина. Лицевата й страна е разделена на 4 части, в които са врязани 18 знака. Откривателят на плочката от Градешница предполага, че всяка област от Югоизточна Европа е създавала свои собствени знаци, които отговаряли на традициите и символите й. Сходствата между находките от различните територии са много, а несходствата незначителни. През 1987 година от селищна могила до село Самоводене се появява и следващата изключително интересна находка. Тя отново идва от 5-то хилядолетие и отново е дъно на глинен съд. В лявата половина има врязано схематично човешко изображение, а около него и в долната част са нанесени 9 или 10 знака. Човешката фигура потвърждава идеята, че това са идеограми, които означават понятия или конкретни събития, притчи или дори митове. Откритията продължават. Появява се плочката от Корило, отново 5-то хилядолетие преди новата ера, която е със знаци от двете страни. Тя е с неправилна кръгла форма, а от двете страни са нанесени геометрични врязани знаци в различни конфигурации. Плочката е в експозицията на Националния исторически музей. Излиза и следващия въпрос. Защо тези символи са изрисувани върху дъна на съдове? Предположението е, че те не е трябвало да бъдат виждани от всеки по всяко време, а само в определени моменти, което отново потвърждава сакралната им насока. Според учените е възможно и друго. Тези знаци да са предпазвали съдържанието на съда и да са осигурявали изобилие на поставените в него храна и напитки. С хилядолетия по-късно, от 4-то, са двете глинени плочки с писмени знаци от неолитното светилище в Долнослав. Всички находки до тук категорично показват, че през 5-4 хилядолетие преди новата ера, тук, на наша територия, се е развивала някаква форма на писмена дейност. Днес ние откриваме глинени следи, но едно откритие в Северна Гърция показва, че те най-вероятно са писали и върху други не стигнали до нас повърхности. При археологически проучвания, ръководени от Георгиус Хормизиадис в района на Диспилио край Солун, излиза дървена табличка, изписана със знаци. Находката е изследвана по метода C14 и показва, че идва от 5250 години преди новата ера. Оказва се и друго. Това не са първите записани човешки мисли. Хилядолетие по-рано хората на Балканите отбелязват знаци върху малки глинени предмети. Намерените находки са толкова много на брой, че могат да бъдат срещнати почти във всеки голям музей. Тези, които аз съм снимала, идват от различни краища. 2 плочки от Цонево, Дългопол, 6-то хилядолетие преди новата ера. 2 плочки от Корило, Нови Искър, 6-то хилядолетие преди новата ера. Нова Загора, 6-то хилядолетие преди новата ера. Село Попица, Врачанско, 6-то хилядолетие преди новата ера. 2 плочки от Кавала, Гърция, 6-то хилядолетие преди новата ера. И село Слатино, Кюстендилско. Еднаквите предмети, с врязани пиктографски знаци от различни краища, изглеждат като единен стандарт за нещо. Дали по този начин се е препредавала информация или пък са служили за друго, все още не е изяснено. Сигурно е обаче, че на територията на Югоизточна Европа, България, Сърбия, Северна Македония, Румъния, Гърция и части от Украйна са намерени достатъчно археологически находки, които свидетелстват, че това е най-старата човешка писменост в света. Изследователят Марко Мерлини събира база данни с над 5500 знака от така наречения дунавски скрипт. Езиковедът Харалд Харман нарича тази писменост староевропейска и заявява, че тя се появява 2000 години преди писмените системи на Шумер и Египет. Ами, това беше от мен за днес.
Ако ви е станало интересно, знаете, натиснете бутона лайк, бутона абонамент или просто споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.